Добре. Не. И да ти харесна, Слави, днес играеме Еглар с те двамата. Докт и Нова 15. Ще има каналите им в описанието, ако не забравя. Къде влизаме? Ами, ето В гостим си, да. А в гостим си играем. 9 от 24. Къде влизаме? 9 от 24. Стартинг! Дай бързо влизаме, Боби. Ма къде сте, 12-24 сме, бе. Ама това е тъпия мап. Нищо, няма значение. Ма къде сте? Бу. 9, 9 от 24. да. Бу. Влезе в Бу. Пръкай се. Мънка си го каза. Добре, хора, когато почнем да играш, ще се върнем. После. Не, няма. Не. Бу. Няма се върнем после. Забравих, че с Фрапса не мога да паузирам Да, клиповете. бе, той аз не мога паузирам с OBS. Отивам да си има вода. Имам секунди, да. До мене имам едно пълно шише вода. Аз нямам вода, аз имам такова дезодорант до мене. Дезодорант. Какво да направя, като стана, почвам с прическата, после с дезодоранта и сядам на компютъра. От него ли си сипаш водата? Не знам, обаче имам дезодорант на бюрата. Хора, ако ви е станало лошо, по-добре паузирайте. По-добре излезте от клипа. Аз съм на F5. F5. Аз съм на F. Там, дето е нормалното. Боби? Тук е страшно. Илия! Това е готиня, ма. Илия, ти не си при нас! Нямам въздух. Илия не е от нашия отбор, бе, стегни се. Аз съм от вашия, Нашия ли си бе. той? Дайте само 3 блокчета, да сложа обсидиан на яйцето. Дайте я, Аз Айрон. съм си взел... О, мерси, Аз съм си взел Swordman. Аз си взех обсидиан, мен. Аз не си взех нищо, мен. Какво ма? Матле, елате неба. Абе, мръдни се, бе, то не мога да сложа в блокче, много тъп. Абе, мръдни се, бе, дебилак. Чле... Мала, дебилак. Апгрейдни го. Боби. Махни се, ще го апгрейдна. Махай се, дай ми. Мухше чуе. Дай ми айрона, бе. Но си прославя, бегай. Аре, махай се, Сега е бе. мой ред. А само си купа Не, една не, броня, твой бе. ред, махай се. Даш малко храната и на другия генератор. Няма друг. Ай, си Няма сте друг, махай се. Събрах се за броня. Дай ми айрона. Няма. Капанара, ти не му играеш, бе, слабак, защото знаеш да крадеш само от другите, бе. Знаеш за нищо, бе. Кой го казва? А който играе по-добре от тебе. В кой живот? В тоя. Дали? Който съм Аре, сте сте карали две от двамата. Не, бе, аз го затапвам. политик. Какво? Ти не разбра, че не си ми интерес. Ти на мен си ми интересен, ма. Тогава мъкни. А ти какво ще правиш тогава? Каквото ми е удобно. Каквото му си позволя. Правя го за да те дрязна, защото се хвалиш сам. Аз не се хваля. Дали? С какво се хваля? С какво се хваля? Аз съм по-добър от тебе, казвам се Боби. Така звучиш. Пак ти казвам, не си ми интересен. И ти на мене. Тогава Или мъкни. опита се да влезе през прозореца. Терорист. И вие двамата не сте ми интересни, ама какво Те- ще... Или успях ли да те тресна вратата? Не. Слойте си ги. Какъв съм аз? Бате, ето искам да го подпаля. Имаме ли TNT? Дайте ми TNT. А няма TNT-та тук. Абе има топ 10 пространство. такова, 10 голд, едно TNT, бе. Той искам да го гръмна, сега няма може да градим яйцето заради него. Той е лефна. Ире. Окей. Нямам проблем. Бате, има проблем. Искам да отида до средата. Отиди на другия Искам генератор. да за до средата. Ще кажа на среда на тебе. Кажи ми, айде. Ай, махай се, че ми е писал от тебе. Ти на мен, че не ми ли писнал? Това мен не ми интересува, както махай се. И човек не му събере 20 айрон на спокойствие, бе. Като гледам го беше апгрейднал. Ами даже аз го апгрейднах, не ти, нали? Казах като гледам го беше апгрейднал. Тук има хора, ще хора ги прибия. Добре, хора, къде са направили път към средата? Не знам, обаче тук има един пич царя меч, който ме уби. Ей. Тук ела да ми покажеш. Сега ще ти покажа и там напреде. Ти къде си, бе? Чай малко ме.
Ох, Звънат ми по скайп. Много яко. Направо ще се пресна. Колко забавно ти звънат по скайп, докато правиш едно видео. ей, Манго. Верно бе. Какво? Това е рано, че беше тук. Аз сега ще го грабя ерана на Боби. А кой ти звънеше? Един приятел, не го познаш. Няма рекламирам канала му. Някакъв циганин. Ти си циганин. В буквалния смисъл. Засегнаме. Радвам се, това исках. И аз убих двама, бе. Браве, ти стрипал, кликал ги, мачкаш. Аз съм без чипал клика. Нали го използваше винаги. Понякога. Вече не го използвам. Вече се научи как се играе. Спокойно, и той. Добре, че ти не си ме научил как се играе, иначе сега всички да са ме набили. Тук има някакъв. Това е нашия. Окей. Ей, то беше отбях на малко, бе. Сега ако беше убит. Те сега ще го убия, бе. Да, защото ти го оставих на малко. Чакай. Боби е тук си седи и си фарми, не се включва в бой в нищо. Седи и си фарми. Той ясно на хора не се включва. Си фармата. Точно, до принцип трябва да се фарми и някой трябва да остане да пази яйцето. Идва Боби! Ето тук отгоре нинджата. Какво трябва да направя? Паралелно да. Чакай, че не съм си сложил честплейт. Много сте ми интересни. Наистина. Мерси. Аз ще го прибия той. Много слаби, не. Някой идва ли с мене? Ето, падна. Аз ще го прибия. Ела, говно. Той си качи вече горе. Аз па ще го бутна. Слави бутача. Така са му викали в миналото. Викали са му Слави нуба. Тебе ти викат Сроково. Той избяга. Да, бе, видях го. Не, връща се. Иска още бой, бе. Гадината, ела, бе. Ти да ми щупя яйцето. Боби, ела ти там 5 диаманта да пуснеш даймонд генератора. Ето ти. А къде е дама генератора? Там някъде. Защото аз като умра да не ги изгуба. Това е безсмислено да го пускаме. Не е безсмислено. Да, супер безсмислено, извинявай. Да си взема само една грода. Способай 24. Навлиза в базата, убивам яйцето и почва да го убиват. Така. Аз сега отивам да ги убия. Не, убих яйцето, което е важно. Ура, днес ще изиграем 2 курси, защото тази ще бъде много бърза. Как ще бъде бърза, бе, сега те ще ни унищожат. Гледай ги, Кристи. Тебе ще те унищожат. Манго. Ти си мангото, Джер. По-грозен си от мен. Супер, за 24 ще кажеш, нали? Не. Идва Боби в отзадето. Това е някой друг. Това е Боби. Това е Илия. Хайде, полезте Ти ми. идваш при мене, бе. Елате на бой срещу тях, бе. Чакай, аз нямам Елате. меч. Ето тук отгоре има някаква нинджа. Той е бур, добре. Идвам на бой, ама чакай, хора си взема един меч. Аз ви чакам. Аз ще ви чакаме тук. Сега ще хора си взема меч. Идва и някакъв. Там заобикаля. Трябва да ми още Той 5 е диаманта. ред. Да, той е ред. Трябва още един. Два, още 3. Не, дама мече! Дама мече! Спринти колко можеш! Идва! Идват отгоре. Има ли тук някакъв мангал? Не. Трябва ми 3 диаманта по На мен дяволите. 2 диаманта. За какво? На мен трябва за гащи честплейт. Ама бихте ли го? Не. Аз ще сваря диаманта тук. Аз тук пребивах някакъв. Пребили го? Браво, бе, Боби, бе. За дама меч ли е? Не. Жалко. Ето с дъма мече идва към мен. Бегай! Пусни спринта, че ще ме пребила. Пана гъста нагоре. Аз съм нинджа. Добре, май ще ми стигнат 37 диаманта. Ти с 37 диаманта. Не, айрон! Илия? Защо извика? Защото ти хвърлих айрон. Не си ми хвърлил нищо.
Абе, аз го млата с ръка, бе, гледай, сега ще го убиеме. Защото сме много добри. Не го млатим с ръка. Да не взимай яйцето, да не взимай яйцето. Ние сега с Илия ще вземем меч и ще го почваме да го биеме. Аз вече си взех. Дай, почвай го. Тама стана фул айрон, бе! Пато, то как ни уби? Ще да спомня, бате, направо ще умреш, няма да живеш повече, бе. Аре, пускам си трипъл клика. С такъв ще избутам, бате, че направо ушки стана, бе. Пускам си трипъл клика. Мене ме уби с един дой. Пускай го. Айде, машина. Аз ще ти пуснах озорнито. Когато го инсталирам. Как не си? Сега ще го скърта, бе. Аре, мери ти, бе. Два часа ги събирам, бе. Ела ми, бе. О, убих го с ръка! Много съм добър. Да, ще го знаеха малко. Бираме ли, бе? Аз го убих с ръка. О, май гад. Мри. Мирай, бе, гадино. Той е на нашия остров ли, Боби? Не. Оф, супер. Аз не мога да повярвам как само с един хит го Ще хитнах. го скърша. Добре, ще пусна трипъл клика. Да, бе, верно, наистина. Сега такъв ще му набия, бате. Ще му се падат Това звездички него го канти. няма вече. Такъв ще му Елиминирахме го няма. тигата. Няма го той. Елиминираха го. Кое, бе? Какво го няма, го е? Това е друг. Диаманта. Точно то е. Да, точно това е. Да, Сори. Sweets United. Той избяга. Да бега, бе, сега ще види той. Той е Сега хак, ти вземем той е хак. 5 ледър брони и бате, отивам го да Той е разцепвам, хак, бате. май. Си взема Iron Mage, бате. Той майче беше хак. Къде е голда, бе? Елътка. Решаването място Къде? до нас. Къде е голда? Виждаш ли ме? Не. Начин, не знам. Зой, ти какво правиш тук, ма? Отивам на голда в средата. Какво може да прави човек, когато иска Айран? Сере. Сере. Абата, как ще ми свърши спринта, бе? Лесно сме, как? Пак 12. Хвърли си, дай си айтемите на мен и се хвърли от мапа, за да ти се върне спринта. Я ще чезвам. Я. О, нека паркурист! Терорист, Пак би от терорист! Сега отивам, бате. Абе, колко, какво иска за златно? Нищо. Боби, аз идвам тук с един пич, отиваме да го биеме. Идваш ли ти? Сега го появихме. Събирам 10 голди за 5 златни, бате. И отивам да ги трепам, разбираш ли? Направо ще ги размажа. Аз си взимам винаги само по една златна. Няма смисъл от пет. Ние сега с един пич го гоним единия. Бутни го, пич! Бутни го! Умря! От мене! Yes! Другия го видях! Сигурно. Да, обаче че всички бегат от тебе, защото виждат колко си грозен. Нали? 10 диаманта, бе! Едно съм бъде. Бият се! Но! То едно неща има! Човек има един фул Аз айран. няма си направя нито едно от дъма. Аз нямам нито едно от дъма през цялата си игра. Гони ме! Къде е тост мангал, бе? Аре бе, нещо на отворен ми се правиш, бе. Пуснах си трипъл клика Сега това, ако бе. беше убит. Майко, от той е пак, бате. Помощ! Той е Помощ! пак. Помощ! Идва! Бате, аз сега ще... Боби, той къде е най-много... Нямам хилт! Подявайте, защо се ме бие? Излямам такива тъпите пъти като тебе, сега ще скърша от бой, бе! Айрон ли ще ми заправиш, бе, на целият тин, сега ще скърша, бе! Това сега ще ни бие! Че ми бие така, ще му забия, бата, ще го бъртам! Абе, да ти пикам на вежичките, бе. Плитките му пикай. Аз си дъщам на някъде, бата, да ме бие! Yes. Той идва към мене, защо към Ти мене? лъж. Взимам си айрон. Загубихме хора. Не знаехме, че загубихме хора. Мерси, че ни уведоми. Я! Аз имам на техния остров. Чао. Той и аз. Ти му си живееш живот. Да, там деца всичките. Той е само един, бе. Уби ме. Айде, рип Илия. Рип мечти на Илия. Идва към мене! Бягай! Аз си умигам. Тичай.
Аз съм към неговия остров, тичай. Аз съм там. Аз съм нинджа. Ще ги чакаме, хора. Той идва, тук е. Рип мечти за победа. Аз съм шифнал и съм се изкрил. Аз. Хора, аре, бе. Избягах му. Той те откри и те гони. Знам, бягай! Бягай, колко се държат краката, батко. Идва! Свърши ми Идва спринта. към мене. О май гад. Свърши ми спринта, отивам на нашия остров. Идва към мене! До мене! Слави, бягай! Спасявам се. Над него съм! Избягах му! Аз съм фул айрон. Избягах. О май гад. Фул айрон ли си? Да. Скачай му! Чакай, стой, трябва да си Стана ви взема. лошо, нали? Аз му избягах! Не! Спринта ми! Рип, Боби! Рип мечти! Рип! Наполовинка съм, бягам, умирам. Бягай, Умрях, колкото можеш. паднах от мапа. Ще съм фул айрон. Умря Паднах от ли? мапа. Наполовинка бях. О май гад, това беше най-интересната игра. Добре, хора, ще пресключвам клипа, защото не ми се игра още една игра. Пишат ми по скайпи, окей. Хора, чек са. Пак пускаме чата, аз бях Слави и ще се видим в следващото видео.